за запитяване. Абе, тут е. Само да сложа то с криш. Добре, грига не е падала за сега. Супер. Ви казах, че спускане и по-странно спива. Да. А идея ще смъртна скала, въпреки че тя така къде, а няма много страни. Ама, щом пръв няма нагоре? Няма смисъл да бъде. Да. Ай. Да. Ние сме само направо надолу. Надясно се намира връх Бабата. Надолу ни е? Надолу. Само надолу. Ще го отчатам да набере. Давай, давай, давай. Много просто. Сега не мога.
Бабчица. Да, да го изчакаме, че да не се обърка. Аз забравях, че има разклонение. Ето тук е ясно, че по главния път сме един. Да. Аз, примерно, се ориентираме по прахолякът. Малко да. Остава. Ей, горе-долу, ако се зачиря, виждам сега. То, доста време след като мина остава. Да. Ай. Thank you.
тук няма значение кое ще фанем. Да, лето е в една страна. Може и той. Ами, минавам ли си ги двете? И трети съм ги минал. Кой е най-така? Интересно. Ами, е, тези двете са еднакви тук. Добре. Здравей това. Надолу. Тук няма значение кое пече. Ами, дай, дайте е тук.
такива момчетата. Yeah! Особеното изпускане тук е много яко, а? Супер е този път. Голямо дърсане обаче. Голямо. И на едно място беше гадно дърсане. А, имаше едни каманаци по-продължително, чак кръста взех да усещам. Да, едни големи. Едни големи, нали? После са, да. Не големи набити, после се поправи. Но, да, примерно, са направите една-две паузи. Да. Но, аз не обичам такива черни пътища, скучни са ми, но тос не е толкова скучен. Тос не. Сега, примерно, не към вашия там, до... Не, как му викахте от ни нагоре, тази помпената станция? Мини даунхил. Да. Да. Но и също е най-същото. До Ботев и обратно 35 км. Да. И там те е. Айде, не 35, защото ходите там 5 месец в гората, хубави са. Там е хубаво, да. И после нагоре, като на Чето и Слънци, той е широк път. Да. Докато тук има, как става по-стръмно, по-тако... Динамично е тук, да. Има изравено, има тук скорост, може да дърви. Да, дупки. Има дупки, има изравено, има кал на локви. Много неща. И сега хубавото, че не беше чак толкова... То между другото леко калко имаше още по-добре. Хептен, да. Защото по-предизвикателно ще стане, нали, да не са подхлъзнеш тук. Да. А пък същите време, но няма да е лапаш толкова направи. Сега към центъра ли? Махам каската. От тук нататък ние сме долу вече. Да. Сме на Биринга, айде, мацките по късти поли чакат от тогава тук уволен мини шукове. Салата са нарязали. Да. Чевермето са завъртяли. Еми, айде да отиваме. Ако че е. Малка бира или изобщо една бира, мога да изпоема, не знам друго дали ще се бъра. Бе, сега ще има някои мезенци там. Да, ще видим. Влезе на нещо, сланинка, лучат сиренци, нещо там пред магазина, както се мърда по селски. Те са прави винаги пред магазина, ама поне две маси, за да може пиянките да... Направо скупуваш магазина и се гореш, пълна сметка сега за ретение да прочиш. Пък и от към пари също. За тях говоря. Ами на мене. Продължителните гъби участъци, нали, скорост може да се поддържа тук. Да, колко ти искаш. Тя моментика ти изкочи, трябва да внимаваш. Точно. Се хлъзга. Знаеш ли път си до ресторанта? Не, аз там на центъра не съм ходил. Да, пукува нещо, че е на центъра, брат. Еми да, ево са тук. Това само не е на лошо място, защото е в полите на планината. Да. И сега то е... Там някакъв мост има нещо. Там ли е център? Мисля, че на там беше. Между другото наистина ми вириш на някакъв скар. Пък не е да кажеш да съм гладен да ми се привирисва. От някъде съм мол съм нещо някакъв. Два някъде не намалява. Може би някой да е. Може и да не е, това ма, че сме близко. Май, тук надясно май ще и това. Еми надолу ще, иначе къде? Да.
Идите на хилядата секти, аз те имам видео. То видят църкви. Любиш един е Мохамед, чак да кажа. Един е Лаки Мохамед, кой е пророк, нали? Един е Бог Исус, но е там, какво му беше, да го знам. Уж един път те сто видя. Ето и ще и центъра вече, няма начин. Едно от ДДС. Българска Божия църква. ДДС. Да, това е. По едно време стана като от къде гледката, като излезе там за някакво собствен да тръбва много яко на високо. Колесата виждаш чак. И тук към Чумерна ще има много тук. Вече като тръгнеш надолу, защото отдолу е... Това е бая вентилация. Е, много утеши.